Здравейте, Енислав. Много ми приятно посреща вас в България, в залата на Диана Бат. И благодаря за вашето интервю. Поздравление за успешното ви представяне на домакинската первенство европейско. За третия път успяхте да стигнете до финала. Какво ти попречи да станеш европейски шампион? Ами точно този път си мисля, че умората малко повече наделява в случая. Пък и ако трябва да бъдем реалисти, испанците са били по-добре от мен и той трябваше да бъде европейски шампион и той стана. Вие сте един от по-възрастен джудист в България, Европа и света. Как успявате да поддържате мотивация и да поддържате висока физическа форма? Ами, дали съм на 20 или на 30, без значение. Винаги съм тренирал по един същи начин, винаги съм се стремял. Идеята и мотивацията ми е била една и съща. Тя е именно крайният резултат, медалите. Участвал си на Олимпийски игри два пъти. Подготвяш ли се за трети? Ами, в интерес на истината, може и това да се случи. Не съм го решил на 100%. Мисля да тръгнат турнирите сега. От другата седмица предстоят квалификационните турнири за Олимпиадата. Да тръгнат лека по лека, да видим какво ще е положението, защо да не. Кой според вас е най-добрият джудист в света днес? Тази момент. О, това е много сложен въпрос. Няма най-добър джудист. Може ли някой в момента да е в много добра форма и да излезе на състезание да бие всички, а пък да е бил преди това абсолютно на аутсайдер. Наистина японците са може би едни от най-титулованите, постоянно имат постоянно успехи, но не мога да кажа, че те са най-добри. Имам във всяка една категория има различен фаворит, но въпросът е, че дори на 60 кг и на 66 кг никога не знаеш кой ще стане първи. Какви методи за възстановяване използвате в тренировъчния процес? Ами понякога имаме възстановителни тренировки. Тренировки, които не бъдат толкова висок пулс. Пак са продължителни по час, час и половина, но на по-ниско ниво и следователно това да възстановява. Активна почивка се казва. Знаеш ли за джудоката и практикуваш ли някаква джудоката? Джудоката не. Нямам време и за ката, защото цялото време си го влагам тук в залата за по-основната част. В моя случай, защото реално моят спорт е джудо борбите. Бих ли искали да научите ката, да опитате да участвате в Европейски световно първенство по ката джудо, кога, например, да свърши така джудо за борба? Може, защо да не, но за момента нямам, буквално нямам физическото време да го правя. Може би един ден, като приключа със спорта, професионалния спорт, защо да не. Според вас, могат ли упражненията по джудо да се използват като здравословна технология за поддържане на насърчаване на здравето и превенция на заболеванията? Разбира се, абсолютно. Всеки един спорт, независимо какъв е, според мен в мерни количества е полезно. Вашите пожелания за джудистите по цяла свят? Пожелавам им да бъдат здрави преди всичко, да нямат контузии, да бъдат много мотивирани, постоянни, което е може би много най-важното и много упорити. Енислав, много благодаря за вашето интервю и пожелавам на вас успех и да виждам вас на третия Олимпиада, да там да влизате на стълбата. Благодаря ви.